преди крипто, мъни бяха, парите бяха главното нещо, което мен ме интересуваше. През живота си съм изкарал много пари и съм загубил много пари. Минах през еуфория до депресия, но с времето станах безчувствен и осъзнах, че парите не са всичко. Между другото, аз е така, в момента съм безчувствен към падането на цената на биткоин, падането на криптовалутите и така нататък. Защото вече го изживях 2018 година. Отново напомням, ще отворя пак трейдинг вью само за секунда, ако случайно има някой, дето не е чул тази история, кратката версия, започна да инвестирам в биткоин някъде и тук, сега не знам точно кои дати, но някъде и тук, между 2-3 хиляди и тук някъде започна да инвестирам и купувам по целия път нагоре. Който този път, я да го видим в седмици колко е, да кажем от ей тук до ей тук, това са 23 седмици, това са 5 месеца, 5 месеца кеф, вечно си напечалба, има някакъв тип, купуваш типа, той свършва за една седмица, пак си напечалба и кеф, виждаме, то няма червени кендъл, има тук два червени кендъла, тук има два червени кендъла, тук има един червен кендъл и това е, всичко останало е зелено. Ти си гения, ти си най-умния на света, ти си този дед купува бъдещето, биткоин до Луната, не е ми до Марс, не е ми до Юпитер от тия човек. И така нататък, и така нататък. Знам, че го слушаш 69 пъти. Мука е Мартал. Тъй. И мислям беше, че такова, по пътя надолу, ей това нещо беше ужасно. Ей това нещо беше ужасно. Да гледаш, ти купуваш, то пада. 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 Ей това нещо. Ей това нещо вече просто ме пречупи. Просто вече край. Ние пука, ние пука. Какви пари са на това, ние пука. Не съществува, бе. Това или ще стане пенсия, или ще го изгубя. Не ме интересува. Просто не ме интересува. И ето сега също нещо. Тук продал ли съм? Не, тук е. Нали, да, правя някакви малки търговии, но не е да продам. Имам предсенто. Аз може съм продал 10% от портфолиото, ма 10% от портфолиото нищо не е. Не е с цяло диверсификация на наскоби, с цяло търговия, нали? Сега тук ще продам, там ще купя. Ама нещо, нали, търгувам с процент от портфолиото, само на аутове. Но такова, но как се казва, но това. Но да продам с цяло диверсификация? Не. Защо? Това нещо или го чакам да издригнато абсурдни такова, или да мре. Не ме интересува. Не ме интересува. И докато човек не стигне до това ниво, до този майндсет, е трудно. В момента, в който човек се примири, или ще се пенсионирам от това, или ще умре и не ме интересува, и да се каже, това ми е жетона, това ми е залога, това ми е каквото стане и толкова, ще има мъка. Аз също вече нямам мъка. Просто съм безчувствен, просто не им пука. Просто не им пука. Се запътва към 3000, пак ще купувам. Запъти към 10 000, пак ще купувам. Да запъти към 12 000, към 19 000, пак ще купувам. Не ме интересува. Къде е заплатата, слагам там 10%. Кот ще я става? Не ме интересува. Не ме интересува. Или ще ме пенсионира, или ще си загубя всичките пари. Не ме интересува. Но, много важно. Много важно. 50% от портфолиото ми е в биткоин. Биткоина, ако удари 0, както луната удари 0, всичко ще удари 0. Докато нулата, като удари сега 0, да, биткоина падна малко надолу, но ще се възстанови. А дали луната ще се възстанови е под въпрос. С други думи, много е важно да има диверсификация и според мен не по-малко от 40-50% да е в биткоин. Не по-малко. Продължаваме напред. Да ставаш безчувствен и осъзнаваш, че парите не са всичко. И на тая тема много често говоря напоследък, нали? Много често говоря точно на тая тема. Как парите не са всичко? В момента за мен по-важно е мисията. В момента за мен е по-важно мисията. Тия стримове ги правя не с цял човек, айде да вадим тук всички парички, тук заедно от криптовалути. Ми идеята е дай да осъзнаем, че имаме понци схема, в която живеем. И понци схемата как е обяснено, как работи е обяснено много добре в последния подкаст, ето този подкаст с Грег Фос. Говорихме за понци схемата на фиатните валути. Как това нещо е щупено и е несправедливо. За жалост, трябва английски език да се разбере този подкаст. Та. Какво каза след това този KSI? Започнах да гледам себе си и да се питам какво точно е важно за мен. Семейство, приятели, какво ще оставя след себе си, моето здраве. И започнах да се фокусирам върху пари. Преди това се бях фокусирал върху парите и това бавно ме унищожаваше. Унищожаваше важните за мен неща. Така че миналата година отидах на психиатър, за да й кажа, че съм изгубил пътя в живота си. Вече не изпитвах радост от нищо.
преди това всичко беше просто пари, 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 пари. И не знаех реално причината какъв е смисъл да правя каквото и да било. Между другото много яхтарета, всичките му докош на лайква. И сега най-сетне съм в покой. Не се притеснявам, не го мисля. Бях карал 2,8 милиона в Луна. И сега тия 2,8 милиона струват 50 000 долара. Но карай. Защото не съм мъртъв. Имам семейство. Моите приятели, с които... Vigorous work ethic. Не знам какво означава това. И с други думи, бачкаме здраво, нещо такова, не знам. Ай, само искам да кажа, това е много важно, нали? Дед ви кажа, може съм загубил пари, но не съм мъртъв. Ей това, нали смисъл? За мен аз лично просто съм fascinated, нали, нали смисъл? Много съм впечатлен съм, направо съм в еуфория от това, че съществува съзнанието. Това ти да можеш да мислиш, ти да можеш да изпитваш, ти да можеш да се ядосваш, ти да можеш да имаш желания, мечти, не знам си какво. Това е феноменално. Това е невероятно. Фактът, че си жив и че можеш да изпитваш, е буквално miracle of life, нали? Истинска miracle, как беше на български? Истински miracle, oh my god. Чудо, чудо, ами истинско чудо, истинско чудо е, че съществуваме, че мислим. Защото, нали, има и камъни, има и дъски, има и пластмаса, ма тя нищо не чувства. Няма мисли, няма желания, няма, не тръпне за нищо. На толкова по-добре, по-добре място съм днеска, отколкото бях миналата година. Най-вероятно пак ще отида да видя лекаря. Но миналата година бях толкова изсмукан от живота. Както и да е. Научих много по време на тази криптофаза. Преди нея бях една изгубена душа. Сега съм по-фокусиран и по-щастлив от всякога преди това.